Здравейте отново! Аз ще ви представя така познатия HBO Colicare, който много често ползваме в клиничната практика и се явява едно добро решение за коликите и за поддържането на добра чревна микробиота при кърмачета и малки деца. HBO Colicare всъщност съдържа Bifidobacterium longum, Pediococcus и витамин D. Прилага се при новородени и деца до 3 годишна възраст. Препоръчва се при симптоми на колики за насърчаване на добрата чревна микробиота, като основната цел е превенция на дисбиозата през първите дни от живота и предотвратяване на соматични заболявания в последствие, както и на функционални нарушения на гастроинтестиналния тракт. Това са нарушенията по уста, микробиота, черва, мозък. Факторите за дисбиоза през първите дни са предимно гестационната възраст, начина на раждане и начина на хранене. Чревната микробиота може да бъде модулирана през първите дни чрез специфични пробиотици. Последствията от нерегулирането биват висок риск от автоимунни и възпалителни заболявания, както и метаболитни такива. Бифидобактериите са именно тези, които особено са повлияни от факторите, които модулират микробиотата. Съществува симбиоза между кърмените бебета и бифидобактериите, тъй като някои щамове имат способността да разграждат олигозахаридите, съдържащи се в кърмата. Функционалните гастроинтестинални нарушения са нарушения, както казахме, на взаимодействията между червата и мозък. Това е група от разстройства, класифицирани по стомашно-чревни симптоми и са свързани с комбинация от нарушения на мотилитета, висцералната свръхчувствителност, променена мукозна имунна функция, променена чревна микробиота и променена обработка в централната нервна система. Диагностицират се чрез така познатите римски критерии, като диагностичните критерии за колики са възраст на под 5 месеца, повтарящи се и продължителни периоди на детски плач, тревожност, раздразнителност, както и липса на изоставане в развитието на кърмачето и данни за соматично заболяване. В клинични проучвания диагнозата колики трябва да отговаря на критерии и да включва плач и тревожност в продължение на 3 или повече дни и часове, в продължение на 3 или повече дни в рамките на 7 дни, съобщения от близките, предимно родителите. Стратегията за разработване е вследствие на определена патофизиологията на коликите и функционалните нарушения, идентифициране на механизма на действие, селектиране на щамовете и, разбира се, валидиране на щамове чрез редица проучвания, рандомизирани, двойно слепи и плацебо контролирани. Важни са щамовете, а именно щамовете в HBO Colicare са специално подбрани поради техните терапевтични свойства и са изолирани от здрави кърмачета. Ползите от пробиотиците са щамово специфични. По този повод, защо Bifidobacterium и Pediococcus са включени точно в този пробиотик, Bifidobacterium, произвеждайки полифосфатни гранули, намалява пропускливостта на чревния епител, значително подобрява епителната резистентност и повишава чревната бариерна функция чрез експресия на плътно свързващите протеини. А Pediococcus е нормален обитател на човешката микробиота и подобрява чревното възпаление, намалявайки нивата на противовъзпалителни цитокини и увеличавайки нивата на цитокин интерлевкин 10. Механизмът на действие включва както инхибиране активността срещу някои патогени, така и споменато смилане на олигозахаридите в кърмата. Има добър противовъзпалителен ефект, синергична защита на чревната бариера и чрез хомоферментативен метаболизъм възпрепятства произвеждането на газове. Редица научни доказателства показват ефективността на HBO Colicare, като ключовите резултати от тези проучвания са, че намалява броя и продължителността на епизодите на плач и дневното време на плач. Имаме голям брой респондъри и еднакво ефективен, независимо от начина на раждане и хранене, и, разбира се, не на последно място, подобрява качеството на живот на родителите. Colicare значително увеличава разнообразието на чревната микробиота и по този повод е изключително безопасен, тъй като съдържа видове, които са изолирани от чревна микробиота на здрави кърмачета, няма гени за антибиотична резистентност, няма капацитет за производство на биогенни амини, не съдържа глутен, лактоза, алергени и ГМО. Тук сме представили нашето наблюдение в гастроентерологичния кабинет, като сме наблюдавали 40 кърмачета с данни за колики за период от 2 месеца. На тях са давани дневно по 5 капки HBO Colicare. Като пол
По-голямата част от тях са от мъжки пол и на 10-я ден се наблюдава добро повлияване на коремната болка, на подуването на корема, на флатуленцията и регургитациите при кърмачетата. В заключение, HBO Colic Care има двоен ефект, краткосрочен и дългосрочен, притежава специфични полезни ефекти, като антипатогените и бифтогените му свойства го позиционират като идеална подкрепа за развитието на здравословна микробиота, подходящи за всички новородени, независимо от начина на раждане и хранене, и е с отличителни черти спрямо останалите пробиотици. Имаме голям процент респондери и се явява безопасен начин за предотвратяване на коликите и функционалните нарушения, тъй като съдържа щамове, както казахме, от човешки произход, принадлежащи към видове, открити в кърмата и в червата на кърмачето, и е клинично доказан, че не води до странични ефекти при кърмачета. С което ви благодаря за вниманието.